Тати, завърнахме си, е време за голямото предизвикателство. Представям ти операция магнитни пчелички работнички. Така. Правилата са следните. С тези пчелички трябва да съберем разпръснатите топчета, след което тази пчеличка има магнитчета се и трябва да си сложим топчетата в подножчетата. Който събере повече топчета, печели и За удря... колко часа? Няма часове, то за секунди, сигурно минути. И удря на губещия, че сметана. Също така, ако топчето ти падне на масата, не се брои, връща се обратно и пак се опиташ да го събереш. Кой го връща? Накрая го връща. Добре. И мисля, че това. Сметаната искаш ли? Не искам се. Добре. Не сега да е. Да имаме едно подготвено. Има 3 рунда ще играем. Още. Стига бе. Още. Айде, Тони, казай приветно. Давай, че. Стига. Какво е направо? Не можеш. Не. Как го давате? Чакай го. Не честно да е. Не бе, Тати. Ти не ме оставяш да си събера магнитчетата. Не, край. Не можеш, връщай го. Да. Мамиш. Какво? Чакай малко. Готово, айде брой си топчетата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Значи това да го беше взимала, падаше. Нали? Гледай какво стана. Това е честа, давай. Дали това е... Не бе стига. Защо? Ето. Така. Виж колко е готино. Чакай, гледай сега какво направи майката, ще отрепа. Дай ми хартия. Ням.